Така, каква ситуация имаме днес в Soft Electronic? Може да се каже, че е доста така деликатна. Прекъснати се връзките от площадката първа и втора към съответния чип EEPROM, където стоят самите идентификации на самия автомобил, имобилайзер, кодировки и така нататък. Някой се е опитал да го ремонтира преди нас и за съжаление е допуснал тази грешка. Всеки допуска грешки, но няма значение. Ще опитаме да направим всичко, защото ако не успеем, ще трябва клиента да си купува чисто нов компютър, който съвсем не е ефтин. Но ще направим всичко възможно, за да може да възстановим тези две връзки, както се вижда. Буквално хирургическа намеса беше приложена тук, да се възстановят тези две връзки по 15 микрона. Прочетена е информацията, записана е на друг компютър и по този начин собственикът няма да има нужда да дава хиляди за нов компютър. Така че, успех на всички и внимавайте повече!